Да, слава на Бога. Ето сега виждам тук сестра. Сестрата казва: здравей, говори тук на един брат. Аз имам същия проблем, може ли да ми кажеш как Бог те спаси от цигарите? Благодаря ти. Вижте какво казва човека. Една от молитвите на пастора беше качена в YouTube и аз повтарях след него. И така ги отказах. Слава на Бога, да. Хубаво е да напишете свидетелството за това. И аз затова ви окуражавам. Молете се с молитвите. Има голяма сила в молитвите за разрушаване хомота на пороците и на греховете. В името на Исуса Христа. И помнете, че това е от Бога, чрез Бога и за Бога. И цялата слава трябва да отиде за Него в името на Господа Исуса Христа. Каквото и да е, всичките свидетелства, които са написани, те са вече много. Всичките написани, нали, на електронен носител, всичките свидетелства, които са на видео или на аудио, колкото и много да са, всичките те са само и само за слава на нашия всемогъщ Бог. Всичко за слава на нашия Бог. Всичко! Никоя плът не трябва да приеме славата. Само, цялата слава само на Господ Исус Христос. Каквото е било, изцеление, освобождение от пороци, от демони, изцеление от болести, чудеса в живота, спасение на души, поучение, каквото и да е, откровения, пророчески, каквото и да е, изцеление, всяко едно нещо идва от Бога, чрез Духа Му и е за Бога и за Неговата слава. Така че цялата слава трябва да отдаваме на Господа в името на Исус. Казвайте на хората да не гледат на плът, да не гледат на кръв, да не гледат на човек, да не гледат по този начин, а да се отдава цялата слава на Господа, защото Господ е великият лекар. Той е великият доктор. Той е милостивия баща. Той е нашият велик дарител. Той е нашият чудотворец. Той е нашият Господ. Той е нашият спасител, освободител, изцелител, снабдител. Той е всичко за нас. И нека да разбереме, че всичко идва от Него, а ние сме просто едни недостойни слуги и сме едни кабели, едни проводници, през които Господ действа. И цялата слава трябва да отиде на Господа и да се даде на Господа. В името на Исус, казвайте на всеки един, вразумявайте хората да разсъждават правилно и да отдават цялата слава на Бога, да не влизат в проблеми и да не влизаме и ние в проблеми. Защото какво казва 1 Тимотей, 3 глава, казва да не е млад във вярата, за да не се възгордее и да не падне в под същото осъждение с дявола. Гордостта е греха на дявола. И който се възгордее, пада под същото осъждение като дявола. Под същото. Така че нека никой от нас по никакъв начин да не се възгордява. И да не подстрекаваме никого към гордост. Защото всеки, който се възгордее, пада под същото осъждение с дявола. Това е 1 Тимотей, 3 глава, някъде 5 и 6 стих. Да не е млад във вярата, епископа, казва надзирателът. За да не се възгордее и да не падне под същото осъждение с дявола. Дяволът е този, който се възгордя. Дяволът е този, който вкарва гордост в сърцата ни. Господ дава смирение. Дяволът дава гордост. Всяка гордост отхвърлям в мощното име на Исус. Всяка верига на гордост разсичам в името на Исус. Всяка мисъл на гордост изхвърлям в името на Исус. Всеки дух на гордост заповядвам да напусне в името на Исус. Вън от мене. Вън от живота ми.
вън от служението в името на Исус. Исус Христос е велик и всяка съблазън, изкушение, ласкателство разрушаваме в името на Исус. Никаква гордост, никакъв шанс на гордостта не трябва да даваме. Цялата слава отдаваме на Всемогъщия Бог. Благодарим ти, Господи Исусе. Халелуя. Турба бабате фирибика. Лебика, слава на тебе, Господи. Слава на тебе, Господи. Амин.